Здравейте! Аз съм... Няма значение коя съм аз. Важно е какво ще правим днес. Това видео е част от проекта Свързване с корена и днес ще рисуваме и ще научим повече за един от най-често срещаните древни символи в българското везбено и килимарско изкуство, достигнали до наши дни, срещан още и в обредните хлябове, а именно елбетица. За целта ще са ни нужни платно или лист хартия за рисуване, бои, молив, линия, четка и златен или черен маркер. Ако нямате бои, може да ползвате моливи или фломастери. Да започваме! Шевицата, която сме избрали днес да рисуваме, е от района на Кърджали от 19 век на ръкава на женска риза. И днес чрез творчеството ще се потопим в красотата на българската шевица. Приятно рисуване! Когато сте готови с нужните материали, подготвяте своето платно или лист, това върху което ще рисувате. И първата стъпка ще бъде да намерим центъра на своето платно с линия и молив. Не е задължително, но просто тя ще ни помага да следваме симетрията, като пуснем две диагонални линии на платното. Елбетицата също така се нарича роджета или розета и е символ на хармонията. Тя е от така наречените слънчеви мотиви и се появява в Близкия изток, Анатолия и на Балканите през неолита. Името елбетица идва от елем бехт, което означава първите 8. Така, вече сме намерили центъра и от тук ще започнем да рисуваме тук отбелязваме къде ще бъде централния символ, така че да имаме яснота как ще го разположим върху платното.
започваме да рисуваме централния символ, който се намира по средата на шевицата. Първо ще направим всичко с моливче и след това ще го отсветим с боя.
Ето така изглежда нарисувана с молив и вече сме готови да започнем с цветовете. Ще използваме тънка четка и акрилна боя. Разбира се, можете да рисувате с моливи, фломастери, маркери или каквото имате на разположение. Цветовете също имат своето значение и носят своята сила. Червеният цвят е основен в българската шевица и е най-древния сред цветовете. Той символизира кръвта на майката и новия живот, предпазва от уроки и магии, носи сила и здраве. Символизира и земята, връзката ни с нея и нашите корени. Булката е носила червено бул, новороденото в червени пелени, връзваме му червен конец, имаме червено в мартениците. Червено е първото яйце на Великден.
В тази шевица присъства и елемента свастика, който също е слънчев символ и изключително древен. Българският народ го нарича още колото или колелото, слънцето. Думата суасти означава да бъде добро. Българите сме втъкавали значението на свастиката в бита си, в философията си, във всички всевъзможни свои проявления – в шевиците, в хляба и в украсата на дома. Свастиката също е и един амулет за късмет. Всички символи в шевицата по някакъв начин са свързани с слънцето, земята, плодородието и съответно късмета и добруването. Нека да си поговорим и за останалите цветове, които присъстват в българската шевица. Един от тях е зеленият цвят. Той олицетворява връзката между човека и природата, символизира вечно възраждащия се живот, новия живот, обновлението, пролетта, свързва се с дървото на живота. Жълтото или златното е символ на слънцето и светлината, на божественото и свещеното, на благоденствието и богатството. Синият цвят е свързан с небето, с чистотата, спокойствието и съзерцанието. Белия с божественото, целомъдрието, с невинността, с истината и с безкрайността. Черното се свързва с майката земя. Също така за бялото и червеното. Червеното символизира материалния свят и земята, докато бялото символизира духовния свят и божественото. Така, например, в мартеницата виждаме едно съчетание и свързването между божественото и земното, между материалния и духовния свят. Сега запълваме с цвят всички очертания и това, което сме нарисували. И докато рисуваме, всъщност изпадаме в една така естествено медитативно състояние,
Също така, това е един начин да се свържем с нашите корени.
ето как изглежда нашата шевица. Сега взимаме златния маркер. И с него ще свържем елементите. И ще отсветим някой от тях в златно. Златното е символ на слънцето, на светлината, на божественото и свещеното, на благоденствието и богатството.
И ето нашата картина обетица е готова. Надявам се да ви е било приятно и интересно. Благодаря ви!